Здравейте, преди няколко часа така станаха цветята и искам да ви обясня нещо, когато вашите цветя станат такива. Когато засадите едно растение без корени, направо го почните, както е мушкатото, и се къщата, е нормално да станат така. Нещо, което не трябва да ви притеснява, е точно това, което ви показвам на клипа. Не се прекалява много с водата. Най-много на невкоренените мушката се слага една супена лъжица вода. Не трябва да доближава водата с стъблата и листата. Другото, което е нормално, е когато бучните растения без корени в почва, независимо каква е тя, станат така. Защото няма почва да ги изхрани. Не почваме ги корени. След 2-3 дена, след престой в почвата, растенията трябва да почнат да пускат корени и да се вкореняват. До тогава не трябва да се напряка слънчева светлина, не трябва да се използват торови, защото торовите са много силни, те нямат корени и ще ги изгорят. Също силната слънчева светлина ще ги попари пак отново, защото нямат корени и пак няма да стане нищо. Това препоръчително е няколко дена преди да се вкоренят, да ги пазите от слънчева светлина и да ги оставите така. Когато стане вашето растение така, вижте си какви са листата, най-много за 2-3 дена и може би ще се оправи. Пак казвам може би, защото за мен лично тази година за първи път не става така, четах за каква е причината. И пише, че е естествен процес, на който след 2-3 дена ще се оправи. Кореняването на мушкатото трябва през март-април месец, като трябва да седи на топло. Ако го оставите вънка на студа, без да го предпазите по някакъв начин, ще вкорените утре мушкатото. Казах го с ирония, да не сте ме разбрали. Още какво да добавя, това мушкато като става така, пише, че по принцип се остава вънка с похлупени шишета, докато аз реших направо да ги вкарам тези трите в стаята, за да може да има повече топлина и да се развият. Ще ги оставя 2-3 дена така. Ще видя какво се получи. Надявам се да се получи, защото много ще маят, тъй като цветовете на тези 3 мушката са много красиви и искам да ги купя. Но на този етап това е от мен. Благодаря ви, че гледахте и ако ви харесва това видео, може да ме се абонирате за моят канал.